Значи Снуп е това ти е камерката, днеска дойде. Изглежда много добре, само дето не мога да я пробвам, тъй като няма никаква батерия, разредена е. Сложил съм я сега да се зарежда. По-късно, може би при вечер, ще зареди и ще ти кажа как е. Дали работи всичко. Много добре изглежда. Няма дръскотини или нещо такова. Това ти е зарядното. В кутията още има кейсче. Това кейсче. Връзка за камерката. Някакви хартии. SD картата. Клас 4. TV Auto би трябвало да. И инструкции, диск. Бая тежки инструкции. И това е Снуп. После като я пусна, като се заредиш, ще ти покажа, че работи.